Той Ники Ников ли те В покани? Инстаграм получих съобщение от едно момче, което ме пита дали имам интерес да участвам. Това някой от продукцията ли? Мисля, че не е от продукцията. Мислиш, че не е от продукцията? Не. Някой ти писа и каза, какво ти каза? Дали имам желание да участвам в Ергена? И ти? По принцип не. Така ли му каза? По принцип не. Но си казах, защо пък да не пробвам. Преди време, между другото, бях се записала миналата година, поканиха ме на кастинг, но аз не отидох. Усетих го, че не е моя момент, но сега като една необвързана жена си казах, защо пък не. А тогава обвързана ли беше? Сложно беше. Приливи, отливи. Тоест нещо като приключване си викаш... По-добре не. Да. И си представя сигурно, че е най-лесно, ако се приключва връзка, най-лесно се преживява, като се случи нещо интересно и ново. Да, а всъщност предния сезон ми се стори доста по-забавен и сега леко съжалявам. Че не беше в предния. Да.